Здравейте! Това е Пет изстрела, подкаста, в който ще си говорим с най-яките хора от света на биатлона. Аз съм Илян Тодоров и ще ви срещам с треньори, състезатели, деятели на българския биатлон. Днес имам удоволствието да съм на гости на професор Дашева. Здравейте, професор Здравейте. Дашева. С две думи ще ви представя професор Дашева. Тя е един невероятен деятел за българския спорт, любител на биатлона и всъщност много пъти е съдействала на Българска федерация по биатлон с различни научни публикации, изследвания, семинари и така нататък, както съм имал удоволствието да бъда и ваш студент и да упражнявам треньорската професия в днешно време. Професор Дашева от 2006 година е професор по теория и методика на спорта, тренировка, заместник ректор е 2 мандата на Национална спортна академия. От 2001 до 2019 е ръководител на катедра теория на спорта, член на факултетния академичен съвет на Национална спортна академия. Била е служебен министър на младежта и спорта 2017 година, заместник министър на младежта и спорта юни 2023. Участва в голям брой национални и международни научни конгреси, конференции, семинари. Също така е била гост-лектор на Олимпийския комитет на Мексико, Олимпийския комитет на Гватемала, гост-лектор в университетите в Колумбия, Сърбия, Франция, Македония, Германия, Турция и Албания и ръководител на над 20 успешно защитили докторанти от България, Ирак, Турция, Гърция и Албания. Това е само част от автобиографията на професор Дашева. Изключително много знания на едно място, извор на професионални квалификации. Знаеме, че биатлона ви е любим спорт. Да, така е. Любим спорт ми е биатлона. Аз в годините, благодарение на контактите си с моите колеги от катедрата по биатлон, харесах този спорт, защото той наистина той показва какво значи да изявяваш своите гранични възможности. Тоест има много тренировка в биатлона и това най-много ми харесва, защото всичко, което ние сме написали за тренировката, в биатлона може да се приложи в една така почти максимална степен, бих казал най-голяма степен. Аз част от своите публикации действително ми са в областта на биатлона и голямата ми дисертация, която беше тренировка в нестандартни условия, също едно от изследванията ми е свързано с биатлона. Добро сътрудничество с колегите Палакарски, с Вуков, с Клечеров, преди това с състезателките Павлина, даже Павлина Филип е моя докторантка. Познах се добре и с Ирина. Така че биатлона, Ирина и нашата олимпийска шампионка също така. Така че биатлона ми е в сърцето. И винаги, когато федерацията пожелае да изнасям някакви лекции или да бъда на нейно разположение, аз съм, защото действително ми доставя удоволствие да работя с треньорите по биатлон. Има какво, разбира се, да се направи за биатлона, естествено. Да. Добре, да започнем с няколко въпроса, така свързани директно с биатлона, с федерация и предизвикателства. Къде е място на биатлона в българския спорт днес? Как го виждате? Аз смятам, че това е един от зимните спортове, който заслужава най-голямо доверие и респективно грижа от страна на ръководните органи за развитие на биатлона. Имам предвид всичко, финансиране, материална база, състезатели, школи и така нататък, всичко, което е необходимо треньори, тъй като смятам също така, че това е един от най-успешните български зимни спортове. Нееднократно е доказано, Катя Дафовска, но знаеме за нейната олимпийска титла, но и всички около Катя и поколението бяха отлични състезателки. Също така в годините, 80-те години, 90-те години, някои зимни олимпийски игри в Канада, Калгари, имахме добро представяне и на нашите мъже, а да не забравяме и Владо Илиев, който всъщност има сребърен медал от световно първенство, което е много голямо постижение в биатлона, тъй като там силите са много и са много добри тези, които
тези състезатели от, да речем, от скандинавските страни, от Германия, да не забравяме и бившата руска школа, беларуската школа, въобще много школи, много силни. Но аз смятам, че ние сме дали много на биатлона в световен мащаб, защото годините на прохождането на биатлона като олимпийски спорт, България беше една от страните, които всъщност показа какво представлява биатлона и какви трябва да бъдат постиженията. Тогава за годините си, разбира се, сега нещата са малко по-различни, но е факт, че биатлон е един от най-силните зимни български спортове и се надявам да бъде такъв, да продължи да бъде такъв, тъй като идват олимпийски игри, имаме надежди, имаме утвърдени състезатели, имаме и млади състезатели, които биха се представили на едно много добро ниво. Благодаря. Споменахте за силни школи в чужбина и силна школа в България от близкото минало. Какво липсва на България в момента и в близко бъдеще да има силна школа по биатлон? Какво липсва? Липсва наука на първо място. Аз смятам, че тези школи, които споменах, и скандинавската, и руската, и беларуската, и германската, и чешката, да речем, и словенската, и френската школа сега, те имат необходимото научно осигуряване на ниво централизирана подготовка, което позволява в реално време да се познават възможностите на всеки един състезател и също така да се прогнозира какво би могло да бъде неговото представяне в всяко следващо състезание. Чувам сега, че има някои новости в тренировъчния процес с нашите състезатели, възможности да бъде дистанционно управляван той и следено състоянието на функционалните им системи, състоянието, което така е добра стъпка, но недостатъчна стъпка. Така че науката, разбира се, и материалната база. Нямаме много терени за подготовка на елитните състезатели, за голямо съжаление. А тези, които имаме, те не са в състоянието, в което трябва да бъдат и световният елит, такива каквито ползва. Така че има какво да се помисли по отношение на материалната база. Що се касае до другите фактори или компоненти на спортната подготовка, мисля, че финансирането не е толкова зле, поне в последните години. Имаше, разбира се, години, в които финансирането, но понеже сега имаме постижения и финансирането е добро. Другото, което липсва, вероятно преквалификацията на треньорите, някакъв стремеж на треньори от водещите школи, да речем в Европа, да бъдат треньори у нас. Ние готвиме наши треньори, сме доказали, че имаме добри треньори, но разбира се, явно доверието ни е сега повече в тези чуждите треньори, които ние използваме, а някак си не подготвяме нашите треньори, които ние имаме, за да могат те да работят на наша почва. Макар че има един добър екип работещ с младите биатлонисти, те са наши треньори. Смятам, че това е пътя да създадем наши треньори, тъй като психология и така нататък. Само на отбора са чужденци в момента. Да, само на отбора. Другите, са българи. Няма лошо, защото по един или друг начин школата, откъдето идва този чужд треньор, може би нейните особености се пренасят и на наша почва. Не е лошо, няма драма в това. Има позитиви, има негативи, но има и позитиви, така че това е. Но наука. То по принцип за всички спортове в България науката отсъства в тренировъчния процес, за състезателния въобще да не говорим. Планирането по този начин страда, управлението на спортната форма и така нататък. Вижда се, някои грешки се допускат, които биха могли да бъдат избегнати, ако имахме сериозна наука в тренировката. Добре, благодаря. Има ли, споменахте за различни държави, има ли специфична държава, от която мислите, че може да заемаме специален модел на подготовка на младите състезатели, а дори на националните състезатели, защото
съм запознат, че други федерации, примерно Френската федерация, изготвят модел за подготовка на млади състезатели и го разпространяват по клубовете и съответно очакват клубовете да го изпълняват този модел, а не всеки да си прави кой каквото му скимне, както ние казваме. Това с моделите е хубаво. Така наречената си единна спортна подготовка, система за единна спортна подготовка. Аз обаче смятам, че ние не трябва да копираме или да си купуваме в кавички модели от други страни. Ние трябва да създадем нашата система за единна спортна подготовка, т.е. многогодишна спортна подготовка в възрастов аспект в различните възрасти, тъй като ние имаме основата, имаме опита, имахме в годините такава система. Разбира се, поред причини, не само в биатлона и в други спортове, такива системи бяха така не унищожени, но просто негативно беше тяхното отношение в някои от годините на развитието на българския спорт. Ние можем да стъпим върху тях и да изградим наш модел, наша система и така всички клубове в България да работят по система, която ще изгради федерацията, специалистите, експертите. Това е хубаво. Многогодишна спортна подготовка. Имат го страните. Ето, че работи във Франция системата, защото имат винаги подрастващи, имат млади биатлонисти, които вървят напред след това. Вероятно и в, нали, аз с норвежката и финландската, вероятно на същия принцип те са изградени, макар че там малко по различен начин върви пирамидата на спортното развитие, нали? Тъй като елитарно те имат по-малък брой елитни спортисти, докато Франция биатлона е нещо като всеки иска да упражнява двигателна дейност някаква и това в случая е биатлона, но все пак има такива системи, те все повече се налагат в света, така наречения модел Long Term Athlete Development, който е всъщност в Съединените щати, Канада, Австралия и навсякъде. Нали? Ние трябва да го възстановим, не да го изградим отново, да го възстановим, защото го имахме. Разбира се, условията са различни сега. Ние не можем да върнем напълно 100% стария модел, защото той няма да работи, но трябва да го адаптираме тази система на многогодишна спортна подготовка към новите условия, които сега. Така че много важно за младите, за трябва да се заинтригуват ръководните органи, треньорите, това да бъде, нали, нещо, което да се изгради и да се следва. Трябва да се следва. Не може всеки да работи който както си иска, нали. Трябва да се работи по една система. За жалост и не всички треньори са минали през спортната академия. Някои нямат. Аз честно казано не знам дали всички треньори са минали през академията, защото нямам регистър на треньорите по биатлон. По-голяма част са минали през академията, нали? Но завършвайки академията, това не значи, че ти си станал вече треньор. Нали? След завършването на академията трябва много сериозна система, нещо, което също така липсва. Система на квалификация на треньорите в следващите години, тъй като, нали, самото завършване, то дори не е преходен, то е непрекъснато развитие на треньорите. Защото, нали, завършването не е достатъчно просто. Не е достатъчно. Тук още треньор, който завършва, ако той веднага след училище идва и кандидатства, той е много млад, той още няма необходимия друг опит. Последствие чрез практика и много семинари, много участие в курсове може да постигне добро развитие, тъй като и тренировката се развива. Нали, тя не е завършваш и всичко знаеш. Не знаеш, напротив, много малко знаеш. Всичко разбираш е пред колко теб. Не знаеш. Да, всичко е пред теб, което трябва да знаеш. Добре, и накрая бихте ли се ангажирали с прогноза за зимните олимпийски игри? Знаем, че сме в олимпийска година. Нещо да... Аз, нали, трудно е да се каже какво точно ще се случи, защото Олимпиадата е много различно състезание от всички останали състезания, но на мен ми се иска в женския биатлон ние да постигнем успех, защото Милена заслужава. Тя много усилия, много постижения в миналата година. Надявам се спортната форма да ѝ управлявана така, че когато са Олимпийските игри, тя да бъде в тази върхова спортна форма, която ние
така ни наричаме, нали, в деня на отговорни. Те са няколко отговорни, защото, нали, биатлона има различни дисциплини. Много ми се иска. Надявам се да имаме медал. Нали? Ако не е индивидуален, аз смятам, че не лоша е щафетата ни. Да. Разбира се, можем да очакваме някакво добро постижение в щафетата жени, както и в смесената щафета, защо не. В мъжкия биатлон, нали, ние имаме Владо Илиев, възрастта му е малко по-напред. Разбира се, това не означава, че не е възможно да постигне висок спортен резултат, но имаме едни млади момчета, от които може би те сега ще се представят, нали, конкуренцията там е много голяма, може да има някаква случайност, нещо да се случи, но ми се иска поне с един медал ние да се завърнем, защото това е спорта, от който ние можем да очакваме постижения на зимните олимпийски игри. Заслужават просто. Заслужават, защото много работят, много се тренира, наистина се тренира в биатлон, наистина има тренировъчен процес, нали, което е, нали, има селекция, има два отбора, които са добре така изградени между стари, в кавички, нали, опитни състезатели, да не ги наричаме стари, опитни и млади, което е добро, тъй като, нали, постепенно опитните ще отстъпят място на младите в бъдеще време. Аз смятам, надявам се на едно добро постижение в биатлона. Мисля, че всички се надяваме за медал от зимната олимпиада. Ами ние отдавна не сме имали медал май от зимна олимпиада. Вече не мога да се сетя от кога. И в спортовете, които участват, но тук близко. Златото е само едно. Да, златото е едно. И добрите постижения бяха там, нали? Злато няма. На миналата олимпиада не беше добре, не беше управляван сполучливо тренировъчния процес, спортната форма. Сега се надявам това да не е проблем. Да имат, т.е. да знаят какво правят, така да кажа простичко, нали, за да ме разберат хората, за да може действително в главното състезание, защото то е главно състезание. Аз знам, че има и купи преди това, нали? Но трябва много добре да се подредят участието в състезание, така че в главното състезание Олимпийските игри те да бъдат във върхова спортна форма. Наистина ми се иска. Не съм разговаряла, не зная какво е положението. Чувам, нали, къде се готвят, как се готвят, нали, изцяло в чужбина. Нямаме условия тук, за да ги готвим. За жалост е така. Нали, просто... Имаме все още... Горе, може би височинната подготовка на Белмекен, но вероятно избират други бази за височинна подготовка, в които плюс височината има вероятно и други предимства. Така че, нали, въпрос на треньорско виждане. Благодаря ви много за времето, професор Дашева. Беше ми изключително приятно и заедно ще следим олимпиадата. И аз благодаря.